Здравейте, хора! Днес ще караме автобусът А-183. Това е руски автобус. Като му чувате толкова, звука е много шумен. Аз не си включвам камерката така, защото са много тъмни стъклата и не мога да виждам нищо. Затова така ще го караме. Много е шумен. Ама поне е як. С украински номер. Просто за хора. Извинете, че сте предишните видеа екс рекордер, ама нищо не се чуваше и нямаше нужда. Нямаше нужда от тя. Сиди махне. Минаха жълто. Трябва да намаля погледна полицайна. Хората автобус. Tudo bom?
Тоже автобусы. Olha o moto. Olha o motorista. Eu tô esperando tocar. Carregando sua mãe, não. Ух ты! Умрет за качахом, да. Только ногу сюда засели, хорошо качать. Эй, муту, а фигин барот, э?
Πολύ χώρο πριστίδα έχουμε. Ήδη τον έτσι που ούτσι δυνάσει την ούτσι. Мога хора, так от моя приятел София Транспорт получих ново видео. Е, хора, това беше видеото, надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, поставете по един лайк, абонирайте се и от мен хора, чао! Не забравяйте да цъкнете камбанката за още известия.